Здравейте, приятели, днес ще играем Майнкрафт за 3 минути, защото разбрах, че видеята няма как да са ми толкова дълги. И ще видим на живот какво ще има. Ще има части и в момента това ще е част първа, разбира се. Част първа. Нека да видим докъде ще стигнем до част първа. Както се знае, тук ще има доста неща. Това дърво най-го мразя. Давайте по-бързо, че са минали 30 минути, половин минута. И ми трябва време. За първи епизод ще са 3 минути, за другите, както се знае, че миналото видео, което беше за 1 час и не го знаех. Беше за 1 час и то не ми го знае за днес за 1 час. И сега. Добре хора, добре, раздвижихме се, вече имаме крафтинг тейбъл, имаме клечки, имаме и другите неща. Окей, дай му да си направим една кирка, че да изкопаем камък. Окей хора, дай му. Трябва побързаме. Защото че снимаме на ден. Ако намирам време да снимам ден. Хора. Трябва ми помни, ще трябва да сметна. 8 плюс 13. Чекайте. Значи 13 камък ни трябва. Осем. Да, направо. Че с колко казах? Да, то още едно и край. Това вече е друг камък, не. Окей, хора. Не. Съжалявам, хора. Добре, чао. Това е за първи епизод. Много бързо мина. Чао. Още не. Добре. 6, 4, 3, 2, 1 и